Домакинският дебют на Лудогорец в Шампионската лига срещу Реал Мадрид със сигурност обедини голяма част от футболните фенове в България. Привърженици на много различни отбори ще викат заедно за българския шампион срещу най-титулувания испански отбор в мача от Шампионската лига. В следващите минути ще ви покажем един малко по-различен аспект. В три от най-големите града в България – София, Пловдив и Варна, потърсихме мнението в ромските махали, какви са очакванията им и настроенията им преди двубоя между Лудогорец и Реал Мадрид. Вижте някои от най-колоритните мнения преди този матч. Лудогорец. И двете са силни, може и Лудогорец да би и Реал Мадрид. Двойка. Двойка. За Лудогорец. Какъв резултат? 2-0. Кой ще вкара головете, знаеш? Не се знае кой ще кара головете. Аз не съм. Да е подкупен мач, да ви кажа. Ще да бъдат. Нашите лудогорците, да. Да не са Реала. Това е. Реал Мадрид. Защо? Защото той е по-голям това победител. За Реал Мадрид. Кой ще победи в този мач? Реал Мадрид според мене. Лудогорец нямат никакви шансове, така ли? Може и да имат, ама... Реал Мадрид си е Реал Мадрид, да кажа. Дано да свърши Хикс. Аз съм за Реал Мадрид 10-0 бат. 10-0 за Реал Мадрид. Да. Пристигането на голямата звезда на Реал Мадрид, Кристиано Роналдо, е едно от най-очакваните събития в ромските махали. Кой ти е любимият футболист от Реал Мадрид? Защо? Че много играе. Това е звездата на отбора. Кой ти е любимият футболист от Реал Мадрид? Роналдо. Но за мен любим футболист е Гарадо. Кристиано Роналдо, знаеш ли кой? Чува ли си за него? Не съм го. Той е известен. Не е обикновен играч. Той е надарен от Господ. Кой ви любимият футболист от Лудогорец? Само знаем, че както Шпиньо, Фабио Шпиньо за нас. Фабио Шпиньо. А от Реал Мадрид? Роналдо. Теб от Реал Мадрид кой ти е любимия? Роналдо. Защо? Защо много е бърз. От Реал Мадрид, сигурно Кристиано Роналдо, няма някой друг. А от Лудогорец? Лудогорец е Шпиньо, той е най-добре. Христос Латински според мене. Роналдо. А от Лудогорец? Лудогорец. Аз Лудогорец не знам. Как беше, разбрах ли се името? Румъница, дядко си дуспите. Как беше? Гоци ли беше? Моти. Срещнахме се и с фенове, които ще наблюдават мача на живо. На живо, да, на стадиона. На стадиона ще ходите. Не са ли много скъпи билетите? Скъпи, не скъпи, такива футболисти няма да ги видим. Ти гледаш на живо? Не, ако е Барса, щях да хода, ама не обичам аз Реал Мадрид. Аз съм фен на Барса. Да. А Лудогорец? Малко ги обичам, аз съм от Локо. Много ли са скъпи според вас билетите за този мач? Да, скъпи са. Скъпо е много. 60 лева. Не е много скъпо да кажеш. Не са много скъпи. Много ли са скъпи билетите? От 50 до 100 лева са, за да се гледа на живо този мач? Естествено, че са скъпи. Беден човек, откъде ще вземе пари? Трябва да отиде да открадне. Има ли много хора тук от вашия квартал, които... Абсолютно квартал ще се изпразни. Няма нацисти и страх да има и такива глупости, защото такъв велик отбор няма да го видим, като Реал Мадрид, Барселона, Ливерпул и така нататък. Доста от ромите просто искаха да изразят мнение за футболните страсти у нас. Дядо, играем с мач. Да, играем. Аз. 71 година дядото, аз 69 години. Вчера мамаша играе. Не пуска накрая. И както някои от героите в репортажа ни казаха, Реал Мадрид си е Реал Мадрид. Предстои да видим какво ще направят футболистите на терена, но едно е сигурно. В ромските махали ще е горещо, както и на националния стадион Васил Левски, където ще има 40 000 души.